Моден тийн идол. Тийн идол мъж Адам. Добър вечер на всички от мен. За мен е огромна чест и удоволствие да бъда на това събитие тази вечер сред такива професионалисти. Искам да благодаря на всички, които са ме подкрепили, които са гласували за мен. Искам да благодаря на моя стилист Кристиан Пижов, който ми помага за всяка визия. Благодаря ти, Крис. Искам да благодаря и на Мария Бонева на Code Fashion, че ни предоставят сцена, на която всеки един от нас може да бъде оценен. Благодарен съм много за тази награда. Пожелавам ви една страхотна вечер. Благодаря ви отново. Благодарим ти, честито. Адам, честита статуетка за моден тийн идол. Очакваш ли толкова много хора да гласуват за теб? В интерес на истината, наистина не очаквах. Аз за първи път съм, за първа година съм номиниран за тази награда. Наистина съм адски щастлив, съм много развълнуван. Благодаря още веднъж на всички, които са гласували, просто нямам думи. Наистина. Тази награда, освен че блести, голяма отговорност, защото голяма част от твоите последователи са точно тинейджери. Кажи сега с коя песен ще ни зарадваш скоро време? Ами, готвим нещо, което ще излезе до 10 дни. Надявам се, също много ще изненадаме с визия там, така че се надявам да гледате, да ви хареса, така че предстоят много нови неща, много изненади с визи, така че се надявам да продължавам да вдъхновявам подрастващото поколение, всички тин и наистина за мен това е голямо, голямо признание. Честито още веднъж, успехи на новия проект и очакваме скоро да ни разкажеш за него в подробности по Code Fashion. Много, много ви благодаря, с удоволствие ще ви разкажа. Очакваме!